Здравейте, днес ще ви покажа направата на Via Latea на Джорджо Грейсън. Декоративен ефект, който е вътре с буркат. Матов е декоративният ефект. Направата му е много лесна. Прави се с тази четка. С всяка една четка или с баданар крещани ние избираме по-голяма, за да може облачета, които ще създадем, да са по-големи. Декоративният ефект е матов, както казах, с буркат вътре. Аз го правя на две ръце, може да се направи на една. Стъпките са две. Грундира се, след грунда започваме нанасянето. Нанасянето е хиксообразно, топваме се четката, правим хиксове и нищо особено. Приглаждаме леко, много лесно за направя ефект. Пристъпваме към правенето. Топим се въданарката. Нищо особено. Ни правим хиксови движения. Както се вижда, има много добро покритие. Но въпреки това ще го направя на две ръце. Когато направите един определен участък, може да се обърнете и да пригладите леко, за да се скрият следите от четка. Както казах, много лесно за направа на звука, ефект, декоративен ефект. Няма да има снатки, прекъсвания, пресъхвания, лесно се прави, няма нужда от бързане. И според мен е доста ефектна. Ще видите накрая крайния резултат. Това е готовата първа ръка. Само трябва да спомена, че колкото по-добре подготвена стената, толкова по-красиво ще изглежда. Тук стените не са добре подготвени. Имахме стара боя, но трябваше да го направим така, тъкмо да се види как изглежда и на стара боя. Резултатът ще е задоволителен след втората ръка. Показваме втората ръка. Първата е изсъхнала добре. Разредили сме Виолатея. Пак същите движения на четката. Втората ръка дори е по-лесна, понеже първата не е дала една основа и сега е по-разредено. Върви много по-лесно, много по-бързо. И тук е момента да вметна, че когато искаме облачетата, които се виждат на първа ръка, да са по-ясно изразени, трябва да направим декоративния ефект само на една ръка, като отдолу сложим подложна боя или грунт в същия цвят. Просто не трябва да правим две ръце, правим една, ако искаме по-ясно изразени облаци. Намираме се в Hänsel & Gretel, Neil & Barber, за да покажем завършения резултат от Via Latea-та, която снимахме как се прави, снимахме на недобре подготвени стени. Тук целта ни беше да направим декоративен ефект. Стените бяха така заварени, така трябваше да ги направим на груба боя. Ефтина груба боя, върху нея направихме Via Latea-та, която винаги крайният резултат е добър. Целта на това видео е да покажа какво означава, когато клиентът ме пита какво означава перфектна подготовка и каква подготовка трябва за декоративните мазури, какво означава това. Ние винаги искаме перфектна подготовка, защото ще снимаме как изглежда и на перфектно подготвени стени. Но тук съм снимал как изглежда и на не чак толкова добре подготвени стени. Пак изглежда приемливо, прави стената да изглежда интересна, изглежда добре според мен, но клиентът, за да разбере, или който да е човек, за да разбере какво искаме от тази подготовка и какво означава, когато е не добре подготвена и когато е добре подготвена стената, е най-добре да види. Затова правим видео на недобре подготвена стена, ще покажа и когато са перфектно подготвени стените, как изглежда. Трябва да се види, за да се разбере как стои. До
следващия път.